Трябва ти два кадъра. В първия си снимаш реакциите, а във втория снимаш монитора. И си отваряш клиповете в CapCut. Намираш си първата реакция и с помощта на сплит бутона я изрязваш. След това пак с сплит бутона си изрязваш реакцията, която ще се вижда като отражение в монитора. Селектираш изрязаната втора реакция и натискаш бутона Overlay. След това от кадъра с монитора, пак с бутона Split, изрязваш клип с дължината на втората реакция. Задържаш клипа и с приплъзване го поставяш след първата реакция. После приплъзваш втората реакция под изрязания клип с монитора. В моя случай с помощта на бутона Crop изрязах малко клипа, така че да не се вижда бюрото и клавиатурата. След това отиваш на Remove Background и Auto Removal. После намаляваш големината на изрязания образ и го центрираш в средата на монитора. И с бутона Opacity му намаляваш прозрачността на около 50%. След това повтаряш същите стъпки с другите кадри, така че да се редуват, експортваш клипа и си готов.